Здравейте! Днес играем Исак. Ще правим дейли. Датата е 14 юли 2025 година. Нека да видим дейлито. Окей, пак Аполеон. Играем го. Реално. Реално си го цъкаме. До майката ли бе, братле? Лоша работа. Спейдън. Добре, иначе тук ще си бях умрал между другото. Дем. Ще приключи бързо, но. Това работа не спира нищо да свърши бързо делито, но майка ти дева. Полен има мега готиния дизайн, бах ти тъбите статове, въртле. Та днеска, както сте видяли, предполагам, ще говорим за музиката. Да, иначе. Музиката е едно много любимо мое нещо. Аз лично не издържам без да слушам каквато и да е музика постоянно. В смисъл, буквално докато правя всичко, слушам музика. В смисъл, в момента, в който не трябва да слушам нещо специално, нали, да се съсредоточа върху нещо, винаги слушам музика. И имам някаква много тайт връзка, реално, много не знам точно как. Много тясна, не, може би не. Много съм привързан към звуците от музиката, реално. И много хубаво сърце, между другото. И съответно много обичам музика. Под какъвто и да е вид. Реално днес говорим за това, защото днеска бях до университета за да се запиша. И се записах и ще уча музика. Реално. И ми дойде на идея да говоря за това. Защото що не? Реално. Трябваше може би вече да взема още някой, нали, да си говориме, ама няма кой. Реално искам някой да седи до мене, по-скоро отколкото да говорим по Discord. И по Discord ставам, просто не съм питал никой. Какво се случва, бе, брат? О мой fucking god, това беше толкова fucking досадно е така. Може би, то вече е късно, реално. Не, то няма значение всъщност. Нека да видим тук и значи ще вземем картата. Това в Diamond, окей. В принцип бих взел някой да говорим заедно, нали не съм сам, но просто не специално нямаше кой. Аз от малък много си слушам музика като цяло и много си уважавам музиката и си ми е едно от любимите неща да правя. Сабториум. Ниче не знам, по-скоро бих взел Freezer Baby. Защото ще взема да умра с този Сабториум. Но да. Малък слушам музика и много си ми харесва рано и някъде към 8 клас почнах да слушам Металика, реално. Тъй като баща ми, като бях, нали, по-малък, той баща ми си е, нали, рокаджия, метал, така, early stage металист и рокаджия, I guess. Като малък е слушал, нали, такава музика и си продължава да слуша това общото. И един ден си към какво слушам и си пуснах Металика, реално, и много ми хареса. И си към, нали, там и Кис и още 2-3 групи. Що се случва, бе, братле? Майка ти в путката, педерас гаден! Бах ти тъбите босове, бате, не мога повярвам. Изобщо какви сте лайна, братле?
Защо какъв е този етаж, бе, брате? Това трябва да е втория етаж, защото е толкова малък. Ни ключове, ни бомби, ни шубате. Не знам защо се тилтнах толкова много, бате, това е бахти педарастията, бате, не мога повярвам. Паси, майката. Та... Май вече не помня къде бе стигнал, баси майката. Но... да, тогава към 2020 почнах да слушам много Металика и още групи. Такива... ранни стейджове. И много ми харесаха. И почнах да се запълвам много по метал. В момента... слушам... много жанрове, изключително много жанрове. Не се ограничавам рано само света, защото просто ми слуша всичко. Но... примерно слушам си МБТ, слушам си Чалга, слушам Подеко, слушам си метал, слушам всеки видове, нали, реално. И да, и смятам, че на всеки човек има някаква връзка с музиката, която няма как да бъде заменена, защото все пак това е... музиката е най-великото изкуство някакво смисъл. Според мен, нали, там и рисуването не е лошо, реално готино е. Но аз лично не намирам толкова интерес в музиката, не намирам толкова интерес в рисуването, отколкото в музиката. И смятам, че не е моето. Но... да. Реално има си хора за графичен дизайн и някакви такива работи, за цяло рисуване, има си хора за музика, аз лично съм повече музикант. Или като цяло слушам повече музика, да бе. Нямам ключ. Много шиван рън, аз дори не мога повярвам защо е толкова шиван. Съм буквално ужасен в момента. И съм мега тилтнат. Бате. Трябва да бия майката. Тук трябва не много тегавяйте ми, за да бия майката, между другото. Изключително тегавяйте ми, трябва ми да даде. Дева и мухите, дева. Не бе, бате бе, не бе. Стига бе, братле. Явно просто за момента трябва да се фокусирам изключително много върху това какво слуша в игра, защото просто дай ми да е бахти, тъпи дайте ми, брат. Също Dark Arts не е зле. Това знам как те ме удари. Dark Arts actually е добре всъщност. И ми остава рано Devil Deal, което не е лошо. Каквато музика слушаш реално, ти влизаш в някакъв реално подраздел на обществото. Защото, примерно, ние металите са си метали, братле, ние сме си алтернативни и така нататък. И реално всеки се държи по определен начин, според характера си, но има и някои такива, как се казаха? Не бе, братле. Има си някои такива... клишета са на един вид. Просто някой се държи като... примерно раса, нещо от сорта. Бате, какво се случва? Аз не мога да разбера в момента.
определена група хора се държат като определена група хора и това си останава като някакъв... като... Много шивно факта, че забравям имената на нещата, които искам да кажа. Аз обаче няма да влеза в бос стаята, защото нямам изобщо демидж за тази работа. Аз буквално... Добре бе, братле. Защо шибания Dark Arts не стои малко повече време? То моментално след като таком, моментално след като мина през него и се спира. Нямам и спид, нямам и хелт, нямам... Не, хелт нямам. Някакъв. Ма нямам нищо. Дай, минаме ли рейнджа, братле? Шо не. Някакво... Мале, тия са възможно най-големите коперенца върта, аз не мога. Значи много мраза алтернатив пада, това е най-шилното нещо. Честно, това направо е ужасно. То си има подраздели рано и всеки се държи спрямо стила си и вида на интереси, който има. И аз смятам, че ние металите изобщо не сме лоши хора, въпреки че нали, си има някои индивиди, които не са окей, разбира се. И няма да споменам имена. Но има и много позори, реално. И много хора, които се опитват да се харесат на някои, само защото им харесват визията на някакви други хора и те се опитват да бъдат като тех, но нямат нищо общо с това, което реално е самата култура. Но няма да коментирам това. Защото още толкова се тилтна. Да... Реално, нашето общество в интерес истината е разделено на локални и на метали главно, защото има примерно и... Аз много не ги знам в интерес, няма какво да коментирам, но да бе, главно за мене, лично. Моето, то ми ще ми даваше бомби. Не ми дава бомби. Да, моето лично мнение е, че поне аз как ги виждам нещата, в моят свят се разделяме на две. И това са метали и локални. Чалгари и такива трапъри и тъна. За мен това са локалните реално. И те имат един начин на държание, който е масов при тях реално. Който е изключително масов и е доста неприятен, защото те реално примерно и ултраси и такива педераси, които заслужават да умрат. Но сега няма. Бате, това е много контравършъл мнение. То да много хора мислят така. Не е окей да го говоря на клипа, но да бе. Но бате, ти не си реален, братле. Ти просто не съществуваш, братле. Ти просто си правиш топки с мене, бате. Но от тия бате космясарите топки, ето братле, не са никога бръснати топки. Благодаря ти. Аз дори не мога да си кажа темата. Аз просто Торан е ужасен. Аз не знам как... Добре, буквално съм играл с точно два героя. С Аполеон и с Блюбей. Това е. А не, и вчера беше Лазарус. Не съм това играл, но... Буквално дайте Айзек, братле. Буквално дайте факания Айзек, дето има зарчето, дето има... Те пък ти готин герой, брат. Не е някакво трайхара с Аполеон и да ти раздам хапчета, братле. И рейндж даун и спид даун и всичко, дето... Как се играе това нещо? И Dark Arts, който повече никога няма да го взема като герой, който не е Tainted Juice, защото не мога повярвам колко шива на това е така. Буквално е така 4 пъти ми хитнаха заради това етем. Разбира се, няма да е тук тайнцата. Няма проблем. Ще бия Гидиан, така как гледам. Супер. И смятам, че голяма част от локалните са пълните неандерталци. Една секунда. По-добре го сваля това нещо, ако съм така. Да, смятам, че голяма част от локалните са пълните неандерталци, които не му мисля се, разбира се, има си адекватни хора навсякъде. Разбира се, винаги има.
Но една голяма част от тях се опитват да бъдат това, за което пеят МБТ, примерно, за което пеят Марс обобката или много... Да, и чалгари и някакви такива работи. Просто животите им се градят на изневяра, на алкохол и на простоти общото, което, нали, при метала имаме много наркомани. Ама, що сме депресирани, ама дали. Но, нали, аз смятам, че локалните са много по-ниши от металите, защото просто или нали, въпреки че рокаджите са малко, нали, мех, защото аз лично мраза рокаджи. Ненавиждам бата рокаджи. Как мога да слушаш рок, братле? Как мога да не апгрейднеш към това да слушаш метал? Ти просто си изключително голям дегрант. И не говорим за възрастни хора, между другото, аз говоря за хора на моите години, на 18 години, на 17, на 15, на 16. Дето, братле, не знам как го правиш, нещо, защото никога да не почне да слушаш метал. Ти си много странен. И че няма откажа ми да даде банката, или не беше банката, всъщност беше Ivy Back, да. Да, реално е банка в интерес истината. Така... Как се казваше? Това ти влива така си болен в болницата. Това е ужасно, между другото, много мразя. Много мразя болницата, много мразя инфекциозното, особено тук в Благоевград, инфекциозното е ужасно. Просто това е най-лошо нещо, което ми се е случило някога. Си болен е ужасно. Аз няма да имам девестта, така че... И продължават магазините да ми дават нещо, аз не мога да разбера Торан как се очаква от мен да бием майката с тия шибани айтеми, бате. Аз буквално нищо не мога да направя в момента. Аз едвам си клирвам стаите. Цял не металите ми алтернативни хора имам пред. Главно от културата. Защото метал е много... Не всички са метали. Но... Значи, не всичките метали са алтернативни, но... Не, чакай, не всичките алтернативни са метали, но всичките метали са алтернативни. Ето. Измисли го. Много измислих. Да. Ще цъкне и че дават карта, просто няма... Супер. Даже и паяците, брате, са ми на 3000, така да се не мога повярвам. Това ран ще завърши много по-рано, аз съм сигурен, че ще умра, защото просто няма как... Няма как да стане тази работа, просто ужасен това ран. Даже и да го изигра пак. Даже не би го изиграл пак, но дори да се пробвам да го изигра пак ще стане същата работа. Умри бе, братле. Бах ти копалето. Това е така един от най-бавните файта в The Binding of Isaac. Ма ти много го меткаш бомби на майк ти, путката миризлива на къпа на дева. Бягай бе. Бягай бе. Абе, сопри се бе, братле. Сопри се бе, бате. Хубаво, че ми да поне само паец, защото имат най-малко хелт реално всичките енемите, които мога ми даде. Разбира се, спида ми е... Никакъв бат. Абсолютно никакъв.
Защото наскоро, нали, там, онен ден бях на контрол и осъзнах колко много повече харесвам алтернативни хора, отколкото обикновени или вокални. Защото просто има си някакъв чар в това нещо да слушаме някаква такава музика. В смисъл нека си е даже и рок да бъде и някакъв друг по-джанър, който не слушам толкова, не ми харесва чак толкова. Пак си има много голям чар, който не може да бъде, не може просто да бъде също. Просто при субкултурата на вокалите, те реално целят изгустация. Докато при нас са много по-различни нещата, реално. Има си изгустация при нас, разбира се, просто е много по-малко. И е по-скоро личен избор, отколкото проповед на артистите, реално. Не че не харесвам Марсо и Бобката, примерно, или Пашата, братле, и Бориската, те са най-големите, така Пашата е най-големия. Ама просто бетала си нещо друго и много се радвам, actually, че съм се родил алтернативен или че почнах да харесвам тази музика, защото ми харесва повече, защото е много по-добре. Лично за мен. Тая диплопия не знам дали мога да ползвам изобщо. Къде мога да ползвам, къде не мога. Ще я взема преди... Добре, аз изобщо взема девилста. Значи... Много тъпрана е така. Тук бег вече. Ами... Тенейджа не е лоша, айте имам специално с това демичи тирско, имам... Нищо няма значение реално. Абсолютно нищо няма значение. Ей. Мазна бъде. Black Market. Добре, на екрана няма да имам толкова малко спид и не ми харесва толкова долу камерата, между другото, евентуално пак е зле. Пак е много зле. Не бе, братле, защо не мога да настроя, бе? Fine, I guess. Много сериозно ми трябва обаче тази тайна стая. Тази дева стая. И добре, окей, супер. Перфектно. Да, има много повече чувство в нашата музика. Има много повече значение. Много повече смисъл в живота на нас. Според мене. Но това си е моето лично мнение и никой не трябва да се засяга от него. Въпсето. Може, разбира се. Не, това рано си е просто, да, в моето мнение. И аз няма как да имам грешно мнение, защото все пак това си е моето мнение. Но да. Може и да говоря по моите глупости. Кой знае.
Добре, поне вече имам някакъв спейт, между другото. Не е толкова лошо положението. Нека да видим. Супер, не мога да се ползвам Dark Arts. Перфектно. Не иска да правя това. Това е начин, между другото, може би начин е с бомби. Ела, бе. Абе, как така 90% Devil Room Chance, братле, не ми даде Devil стая. Аз не мога да повярвам просто, бате. Това е unfucking real, е така. Не знам какво ще го взема. Нека да видим какво е. Съжалявам, че трябва да виждате този екран. Polished. По някаква причина съм натиснал К, което ми е... което го натискат за записане и не знам точно кога съм го натиснал. Защото буквално изписа, че видеото е спряло. Basically Polished Bone. Basically Polished Bone ми спамва болни, в смисъл такова скелетче в стаята, което се бие за мене, евентуално, нали. Ако се падне шанса, ако се падне шанса и мисля, че е по-добре за мене статинката, защото рано от тази статинка, като взема статинка ми дабълва, има шанс да ми дабълне статинката, която съм взел. И мисля, че е по-добре да взема статинката, отколкото това, защото все пак имам това за бейсмента на магазините, от което мога да изкарам много хубави айтеми. И да. Това болни така не, че няма свърши много голяма работа. Сега е много важно да не умирам. Защото много често умирам на това. И че бати готин така ми тъпери джойстика. Еми, разбира се, братле. Няма проблеми. Супер. Дева, защо? Баси. Еле, ми трябваше една бомба.
Това реално не е толкова трудно. Проблема е там, че винаги има много обстикали, които реално пречат на това да се разминете. И ако нямаш никакъв хилт и те хитва и става много неприятно. Нека си го направих и даже не знам на колко хилт съм. Но аз със сигурност няма да убия майката това. На смисъл, аз буквално няма как да го направя това нещо. То е невъзможно. Абсолютно невъзможно. Освен ако да ми даде някакви бахти опнати тайтеми, които сам нямам че се случи. Ми че е прекалено късно за тази работа. Бе, тук вече трябва да бия някакъв демидж и то... Окей. Тук рано... Добре. Действително искам спидаун обаче. Оп, тук има... Тинти трък. Добре, това ще ми даде тирс. То аз не мога да разбера ниче между другото на тия енимите, бате. В смисъл, аз не мога да разбера как... Мога ме хитва чак от там, братле, да се му повярвам колко шибанерен беше това нещо, бате. Писна ми от глупости, не си ми писна от такива фъкин глупости. Мега тютът съм в момента. Но няма значение. Благодаря ви, че гледахте днеския рън. И да. И останете за... Не оставайте, просто елате за следващия. Реално.